Постоянен арест за трима от задържаните за хакерската схема, с която е проникване в системата на агенция Митници, постанови специализираният наказателен съд. Това са един бивш и един настоящ служител на структурата, както и 22-годишен мъж, за когото се смята, че е изработил вирус, с който да бъде проникване в служебните компютри на агенцията. Според държавното обвинение, престъпната група е действала на поне два гранични пункта. Целта – източване на ДДС, с което е ощетена не само държавата, но и целият Европейски съюз с над 3 600 000 лева. Транзитни операции, които незаконно са премахнати от системата на различни митнически бюра, разположени в различни държави членки на Европейския съюз. Като всичките операции, транспортът е бил отклонен към два митнически пункта. Единият е капитан Андреево, другият е Калотино. Преминаващите товарни автомобили през определените ГКПП-та или са заглушавани, или са заличавани. Парите, които са получавани от задържаните според обвинението, са източвани с помощта на компютърен вирус, проникващ в системата на агенцията и записван на флашките на замесените в схемата митничари. Така са регистрирани транзити на товарни автомобили към други държави, без те да са осъществявани на практика. Сумата, която се е получавала от един камион, е била средно между 20 и 25 хиляди лева. За организатор на групата се смята бив служител на агенцията, който също остава в ареста. Според защитника му обаче, доказателства за участие на клиента му в схемата няма. Единият ми подзащитен беше бив служител на митницата. Нормално да има някакви контакти с служители на митницата, но тези контакти не са престъпни контакти, това са контакти на приятелско основа. Според обвинението, схемата е действала на територията на 5 държави. Освен на тримата задържани, обвинения са повдигнати на още 2 души. Единият от тях е пуснат под гаранция, а другият все още се издирва.